Здравейте, приятели на Outdoor приключенията и на вкусната храна в природата. Аз съм Васко от Outdoor Camp & Cook и днес съм на едно много специално място по покана на моя братовчет. Сега ще видите малко и от него. Ще разкаже повече за мястото, на което се намираме. Поканих днес Васко, защото искам да го споделя едно много китно място, което именно е вилната зона на село Ковачевци. Тук има, освен всичко останало, много интересни природни забележителности, между които язовир Пчелина, който е зарибен, в който Васко е хващал риба. Има риба, нека да няма. В момента е в режим хвани-пусни. Лесничеите не дават да се взима за вкъщи рибата. Вижда се опашката на Рила планина в ляво, обградено от всякъде с гори там и представлява едно много китно място, лятно време за пешеходен, велотуризъм, риболов, къмпингуване. Много красиви места. Хората са изключително добронамерени. Има ресторанче на брега на самото езеро и горе, това, което мен много ми харесва, има един параклис, който е от 15 век, Василий. 1400, не знам си коя година, съградено от камък. Местните хора си го поддържат. Това е едно вълшебно място. Ако искате да изкарате със семейството си един уикенд, може да отидете да видите параклисчето. Мерси, може да си наемат лодка. Айде! Днешното видео ще бъде концентрирано по-скоро към готвенето. Ще направя една страхотна баница и може би за първи път в YouTube тази баница ще бъде направена в Dutch Oven или чугунена тенджера. Всяка баница има нужда от няколко неща. Сирене, масло, яйца и кисело мляко. Първата стъпка е да разтопим масълцето. Слагаме го в тиганчето, което ще ползваме за целта. Ето го. И сега ще го сложим над огъня, за да се разтопи. За малко чак да забравя най-важното нещо. Кори. Имаме и кори. Понеже днес ще ми трябва повече жарава, ползваме купче, за да станат по-бързо нещата. Вече имаме разтопеното масълце. Ето го. Чуме да правим баницата самата. Не знам защо ги лепат с стиксо. Както и да е. Ето ги количките. От тук нататък, ползвайки традиционен български инструмент, с който са работили нашите прадеди, или иначе казано четчица от Икеа, почваме да мажеме от масълцето по корите. Ето така. Слагаме тук масълцето и почваме. Мажеме кората хубаво. Както забелязвате така. Ето, тази е намазана. Отделяме коричката и я слагаме в дъчовена или чугунната тенджера, като я намачкваме хубаво. Ето, това е резултата, който трябва да търсите. Като дори може още малко да се свали, да се смали. Така. Сега продължаваме нататък със следващата. Като я намажете, взимате, отделяте, слагате в тенджерата
и намачквате. Ето така. Целта е да попълните цялото дъно, колкото събере. Понеже за първи път правя баница навън, предполагам, че повечето от вас не са правили баница навън, имам чувство, че това, че е хладно, малко променя цялата игра и имам чувство, че маслото ми изтина доста бързо, така че след малко мога пак да го стопля на огъня. Но принципът е същия. Това е, което търсите. След като сте попълнили цялата тенджера или тъчовен, сипвате останалото маслце хубаво отгоре, навсякъде. Ето така. Всичко да падне върху баничката. Сега за самата баница, за плънката, така да се каже, на баницата, ни трябва сирене. Горе-долу към 300 грама. Може и повече да сложите, може и по-малко, колкото предпочитате. За тази баница, която се събира в чугунената тенджера, това сирене е повече от достатъчно. Сега идва частта, в която трябва да го натрошите наситно. Сравнително наситно, не е нужно да сте перфекционисти. Аз лично обичам малко по-едри парченца, защото после в баницата се усещат по-готино. А понеже обичам много сирене, това е за мен съществена част. Ето, това е достатъчно. Може да сте и по-педантични, но не е необходимо. Така, следващата част, която ни трябва, са яйчица. 4 яйца е по рецепта. Като гледате, по възможност да не вкарате и люспи. Четири яйца. Сега енергично разбърквате, така че яйцата да се развият с сиренцето. Ето така. И когато постигнете тази консистенция, едно кисело мляко вътре. Това е. И отново разбърквате хубаво. И сега, след като тази красота е разбъркана, както се досещате, следва да бъде изсипана отгоре върху корите, които вече приготвихме. Чакайте да ви преместя. Така, вече трябва да виждате. Сега идва красотата, а именно изсипването на това отгоре. Гледате хубаво навсякъде да има по баницата. Може да си помогнете и с лъжичката или виличката, така че да не остане сухо място от корите. Ето така. Както казах, помагате си малко, така че навсякъде да има от смеската. И това е готово за печене. Жировата ни е готова и баницата отива да се топли. Това не е особено умно, но нямам лопатка, който е пропуск от всякъде.
Сега не ни остава нищо друго, освен да чакаме. 20 на 30 минути би трябвало да е готова баничката. Ще я видим след малко. Остана само отгоре да се пече, така че чакаме в момента. Баницата е почти готова. Сега я вадя. Малко ще разчистим отгоре, защото тия специално въглища вече си свършиха работата. Васко уха е изключително уютно. Мирише на домашно огнище. Така, я да видим сега какво сме направили. Oh yeah, baby! Охо, котьо! Виж отвътре. Как ги правиш тия работи, бе? Сега ще я тестваме след мъничко. Махаме останалите въглища, готово е. Браво, бе, Васко! Така, почваме. Разбира се, къде е една хубава баница без кисело мляко. Няма как да стане. Сега нямаме идеални условия, но мисля, че ще се справиме. Ще сложим кисело млекце в една от тези. И баничката. Баничката с ръце. Ама айде първо ще отрежа първото парче. Но ти кажа, че уха е умопомрачително. Чай да видим и на вкус. О, добре. Изглежда доста добре изпечена, въпреки че бях притеснен. Ще още на нощче ти помогна. Няма нужда да си имам такава шпателка. Само да го срежа. Доста странно парче като форма избрах да направя, но няма значение. Ето. Ето е шпателката. Нека ти опературата си стира за малко. О, бейби. Васко, това е жестоко, бе. О, бейби. О, баси. Мали. Така, чакай сега да си отрежи за себе си едно парче. Топла е още. Ще кажеш, че току-що е от огъня. Не, тази ще я сложа в моята купичка. Чакай. Добре. Твоята купичка, забелязвам, че само да покажа на уважаемите зрители, неговата купичка леко се различава от другите купички. Това е за да може да ползваме тази. За да ти е по-удобно. Тя влиза два пъти вътре. Това естествено съвсем случайно, предполагам. Случайно е. Да. Идеята е, че това е смисъла на това нещо е, че в моята друга купичка ще сложим малко какво? Кисело мляко. Така. Дай да видим сега киселото млекце. Това е. Може да се каже, че сме готови да пробваме. Аз ще съм първи. Тебе ти е ред, да се каже. По принцип, не е прилично да се яде с ръце, но ние в момента, както виждате, сме навънка. Ще щупиме малко нормата. Я да видим, леле, перфектно. Виж как е изпечено отдолу. Само да покажа. Перфектно е изпечено. Аз очаквах, че съм е изгорил. Нямам думи, момент само. Много е вкусно. Това е след първоначалния шок на ендорфините. Пробвай сега. Василий се съвзема. Да пробвам дюс. Пробвай както иска. Кажи, че не е жестока. Васко, тя има съвсем друг аромат, когато е правена на огън. Направо е нечовешка. Жестоко е. Между другото, виж, има един приятел, който се опитва да ти влезе в колата. Бягай оттам, бей! Балкан! Затвори, да, то няма ядене вътре, но явно искал на топличко. Какво е Балкан? Искаш ли малко баница? Не. Добре, не иска. Адвокат Димитров се произнесе. Категорично не иска. Много е гадно, не? Не е корона. Задавих се с труха. Аз съм естествено имунизиран и съм безсмъртен. Точно така. Василий, твоето изделие е умопомрачително. Не мога да повярвам, че стана толкова прилично. Невероятно вкусно е, Васко.
Ако това видео ви е харесало толкова колкото на мен и на Ясен баницата, не забравяйте да цъкнете лайк, да шернете с приятели и да се абонирате за канала. За мен е истински кеф и това беше нещо, което исках да направя отдавна. Първата баница в света, може би в Dutch Oven в YouTube. Всичко най. Чао!